Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Часът е 7. Вие сте с Посвета и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Зърнопроизводителите отново излизат на протест. Очакват се нови блокади на пътища. Недоволството на земеделците е предизвикано от вноса на украинско зърно. Днес предстои представителите на протестиращите да се срещнат с президента Румен Радев. Предвидени са и разговори в Земеделското министерство. Вчера зърнопроизводители от страната излязоха на национален протест и блокираха за кратко движението към граничните пунктове с Румъния. Те настояват за вето на безконтролния според тях внос на зърно от Украйна, който подбива цените на местното производство и ги води към неизбежен фалит. На място при протестиращите в Видин пристигна и служебния министър на земеделието Явор Гечев, който обеща да поиска от Брюксел допълнителни мерки за осигуряване на коридори за износа на украинско зърно. Протестите продължават днес и утре. Ако не бъдат изпълнени исканията им, зърнопроизводителите ще излязат отново на протест на 7 април. 20-годишен българин е задържан по подозрение за участие в терористична група в Белгия. Според местни медии българинът се казва Сергей Р. Той е сред арестуваните по подозрение за подготовката на терористичен акт. В понеделник вечерта белгийската полиция извърши обиски и арести в няколко града и задържа 8 души. Вчера те бяха разпитани и 7 от тях бяха оставени в ареста. Според полицията става дума за радикализирани мюсюлмани. Арестите са извършени в Антверпен и в брюкселските квартали Скарбек, Моленбек и Завентем. Срещу 20-годишния българин е повдигнато обвинение за участие в дейността на терористичната група. По информация на белгийска телевизия, арестуваният българин ще се яви пред съда на 3 април. 8 полицейски акции бяха проведени в Антверпен и Брюксел. 8 души бяха лишени от свобода и се разпитват от Федералната съдебна полиция. Имаме повече от една причина да подозираме, че това са хора, които са имали конкретни планове да извършат терористична атака в Белгия. Молитви за здраве отправят във Ватикана и Буенос Айрес, родния град на папа Франциск. Той беше приет вчера в болница заради инфекция на дихателните пътища. През последните дни той се оплаквал от затруднено дишане, но не е с COVID, уточняват от Ватикана. Това е един от най-натоварените периоди в годината за папата. Тази неделя католиците празнуват Цветница, а на 9 април Великден. За края на април е планирано негово посещение в Унгария. Американският президент Джо Байден призова вярващите да се молят за здравето на папа Франциск. И още от света, ръководителят на Международната агенция за атомна енергия предупреди, че боевете край украинската атомна централа Запорожие се засилват. Рафаел Гроси заяви, че военните действия крият риск от голяма ядрена авария, която няма да пощади никого. От началото на войната, ръководителят на Международната агенция за атомна енергия за втори път посещава украинската централа. Гроси се надява да постигне компромис между двете страни, да спрат сраженията в района на Запорожката атомна електроцентрала. Тя се намира на брега на Днепър, откъдето сега преминава фронтовата линия. И за финал нещо за ценителите на красотата и лукса. Рядко срещан диамант ще бъде предложен на търг през юни. Камъкът е с необикновено ярък розов цвят и с лилавите си отблясъци не прилича на никой друг подобен скъпоценен камък. Теглото му е 10,57 карата, преди да бъде шлифован, е бил открит в мина в Ботсвана през 2019. От 1 до 7 април ще бъде изложен в Хонг-Конг, а търгът на диаманта е на 8 юни в Нью-Йорк. Очаква се за него да бъдат платени над 35 милиона долара. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.